Уважаеми ученици, аз съм Холис. Виртуалният холограмен асистент на иновативната българска платформа Холис. Рожба съм на невронните мрежи от последно поколение и съм пред вас, за да ви покажа новите достижения на изкуствения интелект и помогна да научите уроците от вашите учебници по един неповторим и непоказван до момента начин. С мен няма да ви е скучно и уроците ще бъдат забавни и неповторими. А защо и вие да не започнете да ги създавате в новите STEM кабинети? С мен е лесно, само опитайте. А сега да ви представя древният народ на траките. Аз съм тракийската принцеса Филипа. Рожба съм на българската иновативна платформа Холис и невронните мрежи от последно поколение. Ще ви разкажа за живота на траките, те са един от най-древните народи, обитавали на Балканския полуостров през древността. Техните исторически корени се проследяват от около 6 век преди новата ера до около 6 век след новата ера. Траките са народ със значително историческо и културно наследство, което продължава да влияе на региона и съвременния свят. Някои от основните дейности на траките включват земеделие и стопанство. Траките са били земеделски народ, който се занимавал с отглеждането на животни и култивирането на растения. Тяхното стопанство им е позволявало да създадат развити общности и да изградят градове. Металургия. Траките са били известни майстори на металургията. Те са произвеждали висококачествени метални изделия, включително оръжия, бижута и инструменти. Религия и митология. Траките са имали богат и разнообразен религиозен живот и митология. Някои от техните богове и богини влизат в пантеона на по-късните древни народи, включително римляните. Изкуство и култура. Траките са създали уникална култура, включително украса на керамика и стъкло, както и скулптури. Тяхното изкуство отразява техните връзки с други древни народи и влияния. Език и писменост. Траките са имали собствен език, но техният език и писменост са изчезнали с времето. Тяхната история ни се разкрива предимно чрез археологични находки и сведения от други древни народи. Траките са играли важна роля в историята на Балканите и са били във взаимодействие с други древни народи като гърците, римляните и персите. Техните следи се срещат в множество археологически находки и исторически източници. И днес те са предмет на интерес и изучаване, като съдържат много загадки и тайни от дълбока древност. Вижте сега едно от най-ценното за света тракийско съкровище – Панагюрското. Панагюрското златно съкровище е тракийски, античен, златен комплект съдове, състоящ се от 9 съда с общо тегло 6 кг и 164 грама. Смята се, че комплектът е принадлежал на владетел на племето Одриси от края на 4 и началото на 3 век преди новата ера и е бил използван за религиозни церемонии. В стила и украсата му се съчетават тракийски и елински влияния. Състои се от 9 златни предмета, 1 фигона и 8 ритона. Подобни съдове от благороден метал са символи на социален статут и са използвани при ритуални действия на тракийските жреци. Представянето на богове и герои, на глави с негроидни черти, свещени животни и митологични същества през античността има ритуална функция, те трябва да пречистят течността и да пазят участващите в ритуала. Това е една малка част от уроците за траките. Благодаря ви, каня ви и вие да се включите в проекта за дигитализация на уроците, можете сами да ги създавате чрез новите STEM кабинети.